Паметна плоча в памет на загиналите във войната бе открита днес на фасадата на военния клуб Стара Загора. Инициативата е на Съюза на ветераните. Десетки потомци и общественици са помогнали този паметен знак да се реализира. Да направим така, че да не забравим нашата история, да обичат и защитават българщината, нашите традиции, нашата вяра, нашата националност, единството на нашия народ и неговия градивен стремеж за по-добро бъдеще. Нека знаят, че само от нас зависи да е имали в България и българската нация като единна и независима държава и ще си помирим да бъдем слуги на чужди господари. Идеята за поставянето на паметна плоча в памет на загиналите във Втората световна война стои отдавна. Много хора помогнаха това да се случи. Днес в навечерието на 70-та годишна от войната сме развълнувани и горди, че паметта за Ботвига ще продължи, казва Елена Ангелова, председател на Съюза на ветераните в Стара Загора. 9 май е оспорвана дата, но ние тук не сме политици, ние сме просто ветерани, общественици, българи. Затова искам само да ви кажа, ако нямаше 9 май, нямаше да има Обединение ни Европейски дом. 9 май, това е нашият фундаментален камък в общия Европейски дом. На тържественото събитие с медали бяха отличени общественици и организации, подпомагали през годините дейността на Съюза. Заместник областният управител Мануил Манев, наследници, родолюбци присъстваха на церемонията пред военния клуб.